Добре дошли в Регионален етнографски музей Пловдив. Нашият музей има вече повече от век история. Негов основоположник е известният родоповец Стою Шишков, който през 1917 успява да убеди окръжната постоянна комисия в необходимостта да се създаде окръжен етнографски музей, тъй като по това време много бързо чезна традиционната култура, той каза, тя изчезва пред очите ни, и това е причината да бъде положен първия камък тогава в основата на музея. В първата сграда на музея, на мястото на днешната община Пловдив, на последния етаж, първо в една, после в две залички, се е съхранявало цялото богатство на музея, което едновременно е и фонд, хранилище и музей. Благодарение на Стою Шишков музеят тръгва напред, но по време на световната икономическа криза общинските съветници през 1931 година гласуват и съответно музеят е затворен, въпреки че уредника Стою Шишков е предлагал, че той ще отваря музея при нужда без заплащане. Вместо това съндъците, всичко е било опаковано и постъпва в Народната библиотека и музей, където те са разнесени и изгубени. Но идеята вече искрата е запалена и затова 7 години по-късно тогавашният кмет Божидар Здравков поставя второто начало на музея. През 1938 година излиза правилника за общинската къща музей. Следващата 1939 година е взета и Коимджиевата къща, която е била полуразрушена тогава, дадена е от Министерството на държавните имоти и земеделието на Пловдивска община за общинска къща музей. 1943 година, 1943 е открита първата експозиция. От 1949 музеят се нарича Народен етнографски музей. От 2006 Регионален етнографски музей Пловдив. Вторият по големина специализиран етнографски музей в България след Софийския. Трудно е, както казах, самото начало. Първата световна война дава началото на музея. По време на Втората световна война музеят се здобива с настоящата сграда, така че именно в време на ексцесии, време на войни се е градяло и музейното дело, и хората са мислили за култура. Тоест, в никой случай не трябва да поставяме културата на последното място. Виждаме, че тя крепява хората дори в онези тежки времена. Какво можем да кажем? Къщата е собственост на богатия пловдивски търговец Аргир Коимджиоглу, който се е гърчеял. Годината, която той построява тази къща, е 1847. Наричана е още време оно царската къща, понеже тя е на 4 етажа, има 130 прозореца, огромна площ за това време. Той е демонстрирал чрез къщата си своето благосъстояние. Защото тя има мази, изби, складове, огромна жилищна площ и дори от днешна гледна точка тя е трудна за отопление. Какво да кажем в тези времена, когато един мангал повече опушва стените, отколкото да затопля сградата. Но е построена, нейен строител е майстор Хаджи Георги от село Косово до Наречински бани днес, който майстор оставя тук своят терк, своя майстор лък, защото тази къща е образец на българския барок. Барок закъснял със 150-200 години спрямо Западна Европа, но специалистите, архитекти се изразяват, че с тези фронтони, с тези колони и централна фасада, къщата наистина взема за някои образци директно от двореца Белведере в Виена. Този барок, разбира се, е пречупен в българската среда, тъй като има и ориенталски така елементи с кьошкове, с миндери. А като прибавим и другата източната фасада, задната фасада на къщата, с нейните еркери, с нейните така попускания над улицата, виждаме
че и родопската архитектура намерила своето място, т.е. това е една амалгама, едно смесване на традиция и модерност за онова време. Къщата после има много интересна история. Тя е била девически пансион, шапкарска фабрика, първата шапкарска фабрика в Пловдив в началото на 20 век, принадлежала на един арменец. След това къщата е склад за брашно, тютюнев склад. Например, Антонио Коларо, който смятахме, че е италянец, впоследствие се оказа българин, който нарочно приема това име, това псевдоним за фамилия, родом иначе от Русе. Антонио Коларо е смятал да развива тук тютюнев бизнес, регистрирал своята фирма в Хамбург, но втората половина на 20-те години този бизнес върви към упадък, фалира и къщата става държавна собственост. Така имаме щастието, благодарение на пловдивския кмет, пак повтарям, Божидар Здравков, къщата от държавна да се превърне в общинска собственост и тук от 38 година, 39 година започва да се стяга за музей. Тоест и тук имаме традиция, защото виждате, че това са цели 80 години, повече от 80 години, когато сградата има едно единствено предназначение да бъде музей, който е събрана цялата традиционна култура на Родопите, на Тракия и Средногорието. Представени са тук етнографските групи рубци и тракийци, представена е културата на Централния Южен регион. Нашите фондове включват фонд селско стопанство, фонд тъкани и облекла, фонд занаяти, фонд мебели и обреден реквизит, фонд фототека и произведения на изкуствата, така че в музикални инструменти и обреден реквизит, така че в своята цялост те бележат материалната култура, която е събирана, казах, началото още положено от Стой Шишков, та до днешен повече от 100 години. Действително в нашия музей се гордееме с тези находки, които имаме, които представят Пловдив и неговия хинтерланд като един от водещите райони в България. Сградата, построена от Аргир Куюмджиогу, е действително много разчупена, много модерна за времето си сграда, на голяма площ, разположена в сърцето на стария град. Някои го приличават като голяма птица, разтворила криле над Хисар Капие. В своята източна част тя е стъпила на цитаделата, на старата римска крепостна стена, забележете, която не е мръднала повече от 2000 години. За какво строителство може да стане въпрос? А тази къща, която ще направи скоро 180 години, виждате, че действително произведение на изкуството, тя е национален паметник, произведение на архитектурата, национален паметник е на културата и няма друга къща на Балканския полуостров, която да има тройна кубилищна форма на централната фасада. Това ни е най-новия обект в музея, който беше открит през миналата година, малко преди да започне пандемията. Експонирахме останките от хамам, от османския период, който предхожда къщата. И на времето Пловдив не случайно един палимпсест, т.е. пласт върху пласт се трупат културните пластове. Оказва се, че в своята северна част музеят е построен върху този хамам. Тук виждаме основната част, вътре в предверието е втората част на този хамам, а най-оттатък, където е част от експозицията, в момента има караджейка, там, оттам се е влизало и тук се личи даже гредата е прекъсната, възстановено е, нали, курните тук с, нали, цялото това пространство на хамама. Опитали сме се да дадем и лека, нали, реконструкция тук, да покажем помещенията, първото, второто, третото и съответно мястото на този хамам, който е поне от 16-17 век. По своята архитектура той говори именно за тези времена на късния османски феодализъм в българските земи.